И здравейте, хора! Днес ще играем на Roblox. Най-известната игра в целия свят. То не е Roblox, а Grow a Garden. Най-известната игра, доколкото разбрах. Играят я всеки ден по много хора, към 16 милиона, толкова разбрах. И да, преди да започнем, абонирайте се за канала и харесайте клипът. Ето ми е градинката, аз преди почнах. Ето имам 13 лайка. Сега, ето виждате колко пари имам. О! Чакай да си взема и това дракон. Така да си ги взема. Но в... Дини, бамбуци. Бамбуци ще ми трябва, че взема бамбуци. Бамбуци ще ми трябва, че взема бамбуци. Колко бамбуци взех? Чакайте. Да продам тези неща. Сега бамбуците. Ето 6 бамбука. Ето. Сега ще ги засадим. О, това ми е пораснало. Чакайте първо да се съседате. Няма място. Чакай сега. Защо не ми дава? Моля. Хора, стана проблем в играта. Извинявайте, че стана така. Стана проблем. Съжалявам, трябва да почнем пак. Не е проблем. Трябва да почнем пак, хора. Извинете, стана проблем. Съжалявам много. Има много бъгове, знаете, в играта. Колко бъгове. Дай сега да си заседим тия. Сънем такова, да. Заседим си ги, мале. Вземем чушки. Вземем ананас. Вземем други ананас. Сега да вземем кокосите, хора. Ох, светен кокос. То драконов плод. Не знам как да го взема. Мале. Нещо ми да... Ето. Да, чакайте да го взема този драконов плод. Хора, вижте какъв драконов плод държа. Добре, първо тук трябва да вземем бомба. Манго.
Не ми дава. Сега да съберем другите въпроси. Чакай да си взема и тия тук. И сега ще вземем тия. О, имам приятел тук някакъв. Как се качвам? Не. Мале. Ето за малко. Чакай. Мале, каква нас. Сега ще отидем на другата палма. Така, обрахме ги тия неща, отвън да ги подам. Какво стана? Добре. Има ли да има някакъв дизайн да ми? От това манго, бе. Пак ти голямото манго. Сега да влезем в нашата градинка. Чакайте сега. Чуда се какво да правя. Чакайте. Вижте сега. Искате ли да ходим при някои градини, да ги лайкваме и представете ли си те да ми гифнат нещо? Така се случи. Един път намерих се една приятелка и тя ми гифна, брат. И много яки неща. Зато на това е тъпа градината, бе. Чакай малко. Дай да видим тая градина. Лайкнах и градината. Да не да ми гифни нещо. Гифни ми, бе. Гледайте ли какво това не действа? Просто си отиваме в градината. Отиваме тук, да продават неща в Сиц. Купуваме. Какво да купа? Ще не го купим. Да дойде новото. Или чакам тук, има една да продават тук плодове, има всякакви такива. И може да си купувам много са яки. Аз от нея всеки път си купувам, когато е тук.
Вижте, ще влезна в тоя. Айде, влизаме си в путингата. Да оберем малко вълнение. Като Драгон в пот, аз не съм го видял да изчета. Много висока. Бамбуцитик. Хе-хе. Добре, ще купим така малко тикви. Купим 10 бамбука. Значи те ще ги посадя и тук. Тези 10 бамбука ще ги посадя тук. Ще сложа и тук. И тук. И така. И тук един бомбок. Сега чакам да порасне. Чакаме. Чакайте тук да ги оберем тия другите бомбуци. Ако съберем на това клипче поне 100 лайка, ще направя втора част, обещавам. Дайте, вижте, ако съберем на това 500 лайка, ще направим поредица. Ще направим втора част. Обещавам ви, ако съберем 500 лайка. Какво е това манго, бе? Къде си го снимам? Ето ми ги кученцата. Не искам да порасне дебел бамбук или златен бамбук. Така искам да продам тези неща. Така 210 000 $. Ябълки не ни трябват. Добре, не може да го
Берем тия шика. Така, авокадо да обера много качеството. Да вземем и това, чакай. Айде. Морковите. Так, какво ново има? Нищо. Хора, да продадем още малко неща. Това не мога да го взема. Чакайте сега ще взема. Не искам да вземам морковата. Не искам. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде пътеките, не го искам. Как да го взема? Искам го. Той малко зелени ябълките си. Хора, отиваме да писам. Така, хора, мисля, че това е перфектният начин да завършим с тази част. Ако съберем, не забравяйте, ако съберем 500 лайка, ще направя и втора част. Разбрахме ли се? И не забравяйте, абонирайте се за канала, харесайте клипът и от мен чао!